И здравейте, точки! Днес ще изгледаме интрото на Hide Life PvP. Може да играете в този сервер. IP-то долу в описанието. За първ път го гледам. Може да ми скефи, не знам. Да. Малко лаг, заби. Ето тяхната Discord страница, както и моята, линк долу в описанието. Добре, айде, баба.